Аз не ти кажа, че ще се парат цялата сграда тая. Добре, но защо така се категория? А, чупи ли, знам. Чупи ли го, бе? О, бе. Ма то този бор, сигурно, то за една година не може порасне толкова. Не, старе. Поне, не знам, 15-20 години. Сигурно, ама защо трябва да го ритат? Ай, какво беше? И сега как го грабва? Не, сега ще го начупи. Няма грабва, Не мога да го изнесе. Тук ще изпочупи всичко. Сега ще го начупи. Ще го начупи и то ще дойде ще го вземе. Има такъв за биоотпадъци.